И здравейте, пичове, здравейте, аз съм Вили Гейминг и днес ще играем Euro Truck Simulator 2. Преди да започнем, абонирайте се и харесайте видеото с лайка. И ударете камбанката задължително. Така, ще караме от Варна до Плевен. Щяхме да караме до Русе, до Велико Търново, но така, днеска скоро ще постоянно тока. Надявам се днеска да не спира тока, защото ако спрят тока, не знам. А на газ не следва да бъде видеото до Русе. Е така. Варненска област. Сега ще излезем от Варна. Айди! Добро начало. Обърнахме се като... Навигацията е възобновена. Да, малко вечер. Знам. Така. Чата, искате ли да сложим по копирайт? Знам. Ето такъв камион. Навигацията е възобновена. Сега включваме след ни всичко. Цак, цак. И сега готовим. Завийте наляво. На кръговото движение вземете втория изход. Вземете изхода. Само един момент. На разклонението се придържайте вляво. После завийте наляво. Че не можа да натисна Съединените някакви. Чат, ако искате някой ден да караме с Xbox, с Емилян Станев, напишете много в коментарите, Завийте дали наляво. искате да правим конвой. Малко по-чудно. Газ.
тази доставка. На разклонението се придържайте вляво. Ще идем до... друг път. Не знам как. Може да се става на цензура. Ясно. И само на този станция чат имаме и избираме, защото аз трябва да се приготвям за много. Сега така ръчно. Ясно. Навигацията е възобновена. Айде. Навигацията е възобновена. Цак. Чат, това беше видеото. Какво направих? Надявам се да ви харесва това видео. Харесвайте клипа и се абонирайте и пишете долу в коментарите дали искате конвой. И до нови срещи. До скоро!